Още сме на двамата, Йотова и Радев. И обсъждайки пътя на Радев, ми се иска да се върнем в самото начало. В началото беше словото на госпожа Йотова, в което тя каза, че, обърна се към Радев и му каза, че, цитирам, ако се обърнете срещу партията, избирателите и няма да ви простят. Мисля, че ставаше дума и за самата партия, че няма да ви прости, но мисля, че това е точният цитат. В момента и тя също, и тя на практика не каза, че е загрижена за подкрепата на БСП, въпреки че такава подкрепа дойде, но прояви така пренебрежение, поне по моя оценка. Самия Радев също, нали, ето, коментираме въпроса, че той се е възползва от техните структури и техните избиратели на БСП. Какво се случи? Какво изпускаме ние в този сюжет? И Йотова, и Радев в момента не играят в отбора на БСП. Убийците на БСП. Убийците на БСП. Единият за да си направи политическата кариера, другата за да овладее партията от злоба. Много се извинявам, но цитата от 2016 година катастрофира публично още 2022 година. Когато беше кабинета Кирил Петков, знаете, в който БСП беше коалиционен партньор, двамата, Румен, Георгиев, Радев, излезе и каза: извинявам се за тази шарлатания, и нарече Кирил премиера шарлатанин. И почна да сваля правителството, което беше БСП. И не е направил нищо срещу него. Той направи ПП на гърба на БСП. Тогава. Той направи партията и я подкрепи преди изборите, защото му трябваше мост към демократите, за да го подкрепят американците за втори мандат. Това беше една от причините. Ако пуснеш народа, както е структуриран в момента, да се репрезентира право, ние трябва да сме 10% с тебе с всичко. Направихме леко ала-бала през президента, Ако позволиш малко първите минути да направя нещо интересно, понеже следа една тема с оглед на изказване на Цветослава Гълъбова пред мен, искам да я продължа, защото трябва да навържа някои неща, скъпи приятели. Знаете, че госпожа Гълъбова сподели за нейн разговор с Николай Копринков през 22 година, тогава президентски съветник. Между другото, и Радостин Василев може да се включи с информация в това, което ще развия, защото е бил в Продължаваме промяната и в ИТН. Така че, те според мен също имат отношения. Връщам се на госпожа Гълъбова, казва, че през 22 година Копринков и е казал, че един вид са готови с структури за партия, тези на БСП. Аз попитах Антон Кутев какво мисли по темата. Мога да го пусна отново, защото това е велико видео, след което ще ви покажа една тънка червена линия, която да проследим. Даже не е толкова тънка и е много червена. При мен доктор Гълъбова каза, че още от 22 година хората на президента овладяват структурите на БСП, по-специално Копринков, и казал: за структури не го мисли, имаме ги на БСП. За финансирането, парите там, както са при Бойко, така ще дойдат при нас. Разграбваха ли партията ви хората на президента, смисъл структурите? Не. И вие участвахте ли в това? Не разбира смисъл. Струва ми се некоректен въпрос. Добре. За разграбването на партията. Нищо не сме разграбвали. Напротив, аз специално съм участвал доста години в изграждането на партията и в поддържането й, а доктор Гълъбова не е. Добре, а това, което... Каква е ролята на доктор Гълъбова в БСП? Каква е била доктор Гълъбова? Тя разговаря с Копринков и той каза следното. Аз разбирам, че разговаря с Копринков. Питам каква е доктор Гълъбова в БСП. Била е член в БСП. Чудесно. А това не ви ли притеснява, което се е случило с структурите, че са овладявани от президентството? Нищо не е овладявано. Дали това в последствие... Господин Кутев... Не, защо трябва да говорим за това? Извинявам се, това е тема, която тя не ми е актуална в момента. Добре, актуалната тема. Аз не виждам, защо трябва да говорим за това. Добре. И освен това, не искам да дам пълни интервю по всички теми в коридора на парламента. Не го правя така. Къде е, господин Кутев? Преди да влезете сега в властта, давахте интервюта. Така, темата е абсолютно винаги актуална, скъпи приятели, защото ако се окаже, че в президентството се занимавали с партийно инженерство, това е според мен повече от скандално. И сега ви показвам нещо интересно. Тънката червена линия. За какво ви говоря? В момента в
мандатоносител на така наречената прогресивна България, е бил мандатоносител на ПП. Става въпрос за госпожа Елена Нонева от политическо движение социал-демократи. Даже социал-демократи получаваше субсидията на ПП. Знаете, че ПП се пръкна след като Кирил Петков и Асен Василев бяха служебни министри на Румен Радев. Същата социал-демократи, скъпи приятели, в един момент се появи и в това БСП, към което Копринков няма отношение, както слушам Кутев. Ама същите социал-демократи бяха в БСП Обединена левица, партията, там, коалицията, която ИТН нарече Ново начало, и участваше в управлението на Росен Желязков. И накрая на това управление на Росен Желязков социал-демократите напуснаха, като не били доволни от задкулисното управление. Само че вижте кога стават недоволни. На 21 октомври 25 година, малко преди да падне властта на Желязков. И след няколко месеца тия недоволни, които са били мандатоносители на ПП, стават мандатоносител на Румен Радев. И сега виждате така тънка червена линия, която малко криволичи покрай ГЕРБ и ДПС. Та така. И сега, господин Василев, и вие сте виждал това онова в политиката и в инженерството. И освен, че са в прогресивна България, мандатоносител и получават 85% от субсидията на партията. Ако пуснеш народа, както е структуриран в момента, да се репрезентира право, ние трябва да сме 10% с дебе с всичко.